Здравейте, уважаеми зрители! Здрасти, Стефане! Както ти обещахме, заедно с Алекс Блажев ще дойдем на езерото на Панчарево, за да го почистим и да се включим в инициативата на Мисия Родина. Сега започваме, защото денят ни очаква и определено ще бъде тежък. Събрахме се, доста хора, доволни сме. Тук сега при мен е и Вики. Здрасти, Вики! Вие я познавате от нашия ефир с нейните книжки на Българознайко. Какво? Доволна ли си днес от почистването на Панчарево? Много съм щастлива, че дойдохме тук. Много съм щастлива, че и времето предразполага да доведем децата, да им дадем личен пример, защото в крайна сметка това е основата на тяхното възпитание в тази посока. Да, и може би ако накараме децата от толкова малки да знаят какво трябва да се почисти, във времето то ще остане като в тяхното съзнание изобщо. Именно няма как да вървим след всеки, колкото и много активисти да сме, това няма как да стане, затова единственото, което можем да направим е да им дадем някаква основа и пример. Благодаря ти, Вики, че днес беше с нас, а ние продължаваме да чистим. Ето, както ви казахме, продължаваме с чистенето. Иво Иванов също е тук и се е включил. Виждам, че носиш големите чували. Здравейте, да, разбира се. Ти подкрепяш Мисия Родина и предполагам, че така като виждам в коя инициатива си се включил, предполагам, че любимият ти принцип е принципа точно да изчистим мястото, на което живеем, за да се чувстваме добре там. Абсолютно да, абсолютно да. Тук съм с Мисия Родина, подкрепям тази кауза, тази инициатива. Това е нещо прекрасно, което може да направим като хора, да допринесем за чистотата на място, в което така или иначе посещаваме доста редовно. Така че това наистина е една много добра инициатива. Успяхме да хванем и хубаво време, доволни сме от организацията. Абсолютно да, организацията е на 6, просто всичко е доста организирано, подготвени сме. Както виждате, чувалите с боклуци са на лице, така че вярваме да ги напълним догоре до края на деня. Благодарим ти много, продължаваме пак. Благодарим. И само да ви кажа, че като си изядете вкусните сандвичи, които си носите в раничката, всички боклуци в раничката. Ай! Маги, ето че и първата кампания се случи, вече са в ход нещата. Кажи ми как се чувстваш от цялата кампания. Много съм развълнувана. За първи път правим голямо почистване, организирано от страна на Мисия Родина, с съдействието на община, на Столична община, район Панчарево. Тече усилено почистване. Има изключително много места, които са стръмни и боклука не е толкова в равните места, както на алеите, така и по другите пътеки, които минахме, но има много стръмни места, които са изключително замърсени. Просто хората вървим, хвърляме без да се замисляме как този боклук, какво се случва след това с него. И вярвам, че малко по малко ще започнем да изграждаме в себе си, в семействата ни и ще учим децата си на такава култура, да уважаваме природата, да уважаваме местата, на които обичаме да се разхождаме и сами да си правим по-добър живота, а не обратното. Браво, Маги! Аз мисля, че ние също подкрепяме това, заедно с цялата телевизия БГ+, и за това сме тук да се подкрепят.
посадим и едно дърво, а именно смокиня. Даже има един плод, може да го видите тук. Всъщност защо реших да посадим смокиня? Именно за това, защото смокинята е плода на дълголетието. А ние в Точно до 10 смятаме, че дълги лета ще бъдем с вас. Айде така да го нарека. Слагаме пръст естествено. Преди малко би трябвало да сте видяли кадри, в които Алекс Блажев копае тази дупка и мисля, че много добре се получи. Чакай сега, още малко ще ни трябва. Надяваме се да оцелее. Естествено ще имаме грижата да идваме да го виждаме и редовно да обръщаме внимание какво се случва с нашето дълголетие. Не знам, не успях много добре да го зария, но както каза майка ми, засажда се с зеленото нагоре и се полива. Нали? Така че горе-долу съм се справила с задачата. Силно се надяваме да има още много такива инициативи на Мисия Родина и да можем ние да бъдем част от тях.